Добре дошли на строителната площадка на клубна сграда Куб Кабакум. Това е нашият месечен репортаж за строителните работи. Ето какво свършиха нашите екипи. Миналия месец завършихме монтажа на асансьора. Съвсем скоро жителите ще могат да се насладят на бърз и удобен достъп до своите апартаменти. Продължи и работата по полагане на настилки за тераси и балкони. Това е важна стъпка, която ще създаде уютно пространство за почивка на чист въздух. Продължихме да развиваме пространствата за общо ползване за удобство и комфорт. Това ще бъде идеалното място за комуникация и срещи. През септември продължи подготовката за фугиране на замазките. Това е важна стъпка към завършване на вътрешните работи. Да не забравяме и за облагородяването на двора на клубната сграда Куб Кабакум. Ние създаваме красива среда, която ще радва очите на бъдещите жители. Както виждате, строителството на клубна сграда Куб Кабакум продължава с пълна сила и с всеки изминал месец сме все по-близо до завършването й. Останете на линия и за следващите ни актуализации.